Хайде да опитаме да си направим домашни желирани бомбони с вкусна кола без захар. Може да видите на екрана какви съставки съм избрала да използвам, като ще взема и нашия сироп Кола Зеро. Първо ще си добавя вода с тайна температура в контейнерчето и ще я смеся с нашия сироп Кола Зеро. След това ще разбъркам, за да съм сигурна, че всичко е смесено. И след това добавям желатина. Разбърках си до хомогенна текстура, затоплих го в микроволновата за малко и добавям мед. Отново разбърквам, за да може и меда да се смеси с останалата част. И след това си взимам двете формички, които имам. Сега ще ви оставя малко да гледате процеса на пълнене. Съжалявам, ако това ви отекчава. Но след малко ще напълним и втората формичка, която е с всякакви различни фигурки. След няколко часа ще ги извадя от хладилника, когато вече са стегнали. Двете сиропчета, които използваме и виждате на екрана, са кола и кола без захар, като и двете са без кофеин и няма да нарушат целостта на съня ви. Дайте ми съвети в коментарите как да ги направим да са по-стегнати.